Във връзка с 130 годишната от рождението на Дора Габе, решихме да поставим една традиция, да посадим един дъб. Дървото, което сме избрали, е червен американски дъб, който да, така, община Добрич да отбележи за в течение на годините, нали, че тя е признава поетесата, нашата поетеса Дора Габе за наша гордост. Да. Избрахме днешния ден, защото днес знаете, че е деня, в който се навършва годишна от рождението на Йордан Йовков и по този начин свързваме, нали, Йордан Йовков и Дора Габе. Тоест и двамата ги считаме за наши добружански творци. Може би ще се опитаме да разширим идеята, все още е така в... не сме я дообмислили, но може би ще засадим едно дърво за, във връзка с годишната на Адриана Будевска, която е на 13 декември. И защо не евентуално това да стане една традиция за кръгли годишни на наши видни съграждани. Следващата година на Настас Петров, на Йордан Йовков, нали, може би ще се опитаме, ако намерим подходящи места, да засаждаме по едно дърво, което да символизира нашето уважение и почет към тези наши съграждани. Ще бъдат поставени табели на тези дървета и идеята ни е и някаква известна мисъл на тези наши съграждани. Но просто заради времето, нали, не успяхме да реализираме тази идея. Предложението и замисъл е да стане алея на будителите, но се оказва, че ние мястото за този дъб го избирахме няколко пъти. Първоначалната идея беше да бъде, аз бях споделила с вас, около дома паметник Йордан Йовков. Там се оказа, че няма подходящо место, защото този дъб сега е малко дъбче, но ще стане след 10 години голямо дърво. Кореновата му система може да надигне плочките, иначе ствола, листната маса да закрие самата сграда на дома паметник. Затова избрахме друго място, нали, в малко по-друг район на парка. Там обаче се оказа, че минават оптични кабели. Така че дали ще можем на едно место, тук на местото, където се намираме, има възможност и най-вероятно за Адриана Будевска ще го посадим тук някъде, ако не минава някаква подземна инфраструктура. Така че по този начин може би ще оформим, нали? Ние нямаме чак толкова много будители, но достатъчно, нали, за да можем да направим или алея, или гора.